Само по нова емоционалният разказ на шофьора, върху чиято кола падна част от осветлението на тунела Чемишка. Мъжът беше ранен при инцидента, а сестра му загина. Търсят ли се виновни? Сега от репортерите на Нова. Първо към Десислава Георгиева, която разговаря с мъжа. Деси, какво разказа пострадалият? Добър вечер. Преди да ви разкажа какво сподели с мен Николай, мъжът шофирал, нека да ви покажа колата, която за съжаление се превръща в ковчег за неговата сестра. Може да видите как е конструкцията, как е влетяла вътре и той всъщност намира сестра си на задната седалка. За съжаление, жената умира на място. Ето какво още ни разказа той. Спомена ми е почти никакъв. То става изведнъж. Както си карате, даже и не разбрах, че е паднало отгоре. И чак когато излязах от колата, тогава видях какво е станало. Следващия момент излизам да търсим сестра ми, защото погледнах, няма и на седалката. Тя до мен на предната седалка седеше. Отворих задната и тя беше чак закарана на задната седалка. Пробуша за железото тук. Знаете ли какво беше това? Докъде дойде? Телефон не мога да намеря. От катастрофата изфърчава някъде. Не мога да се обада на 112. Колите спряха там, помоли ги те да звънат. Опитвах се желязото да извадим. Но просто ръбжах. Това е историята на Николай и Елена. История за последното им пътуване заедно. На тяхно място можеше да е всеки, който минава през този тунел. Полицая ми каза, предупредил ги е. 3-4 пъти ги предупреждава, че висят лампи, може да стане нещо. Те му казали, ти кой си, че да ни кажеш какво да правим. За Николай виновни за смъртта на сестра му са от пътната агенция. Да си подадат оставка. И не сега, ако имам възможност да ги осъда и ги осъда. А ще ги съдите ли? Ще се опитам. Заради много хора, които са загинали и така по нелепен начин, заради некой, който не си е свършил работата. А трагедията е можело да бъде по-голяма. Падналата конструкция се опряла в асфалта и така е задържала останалата част от лампите и гредите. Ако не са опрели долу на асфалта, се получава едно домино. И следващите лампите почват да падат. Тоест може да стане много голяма трагедия. Да. Това е спаси от по-голямата трагедия тия две железа, които държаха лампите, за да не се откъснат по-нататък. Това е животът. От една небрежност... Някой се отива. И няма да има виновен според вас? Не. Ако има виновен, то ще е много ниско долу. Не е истинския виновен? Да. Ще изкарат някой технически ръководител, който там взима 500-600 лева, че не е минал да направи контрол. И това ще е. За новините на Нова, Десислава Георгиева.